Като гарета, ама вас е латка май на молете, защото така ще цилят някой. Като магаре ще цили то. Това ще ми спел май латка. Ще ме стъва, диспел, диспел. И го фащам майя. Ще умреш там. Ела тука. Ела, ела, ела. Ева ли се кой си тук? Секси матка си. Тук нямам трикет, май. Ей, са какво става? Смених фракцията и... Аре, бе! Ще умреш какво става? А то се уйда... Та е клешна, не знам си какво. Мале... Това ще го циклона това. Това не мога да го разбарам, бе, копане. Бате, не мога да си скарам тринките, бе. Не... Много попада в положение. Тук ще ме свиват и игра тринкета. Пета, пета, мая, пета, пета. Чай, сега ще ме ще играят такова на това. Вземи. Можеш ли да можеш ли ефирнеш палец? Палец? Ме то се стрил. Ей. Дай, цили ме море, дай. Е, сега ще цили ме по един, дай по един, дай. Ще не мога, познай. Уу, хил! Къде е шило по-винче, мол? Да, то да беше... Бати ти на рефлекса да много слава мая. Тя е помпа малко мана хила, мая. Да, е на фул макси, ай. Чакай. Аз ще го цихон, го цихон. Дай, пак ми игра на тотко. Стън! Ела към мене. Това ще играе фокус цикон. Макрото не работи, те така. Те така. Пето, умря ли, май, кажи, бе. Тук умря. Ай, аз